ФМИ стават пак известни, освен с завидните възможности, които дават на студентите си, както никой друг университет домина декана, не мой, но така и с скандал за сексуален тормоз. Под светлините на прожекторите застава Ангел Димитриев в качеството си на асистент, като решава да опита своите своднически умения и да предложи на студентка секс срещу пари. Но това не е всичко. В офертата е включен взет изпит и удоволствие, изпитано от страна на студентката, естествено. Така че това си е на практика благотворителност. Тук става интересно. ФМИ премахват поста на момичето, което решава анонимно да сподели случващото се на страницата им. След което призовават студентите да не коментират в публичното пространство ситуацията в демократична страна, където уж имаме свобода на словото. Ами да, как ще коментират? Виж колко репутация има да се пази. Репутация, а и горкото момче цял живот ще остане опетнено. Значи, предложил я пари, не е неприлично предложение. Нали? Нищо важното е, че ФМИ не толерират никакви форми на сексуален тормоз и на заглавната си страница в стил. Основно даскало са призовали момичето да се свърже незабавно с декана по случая, а телефонът е изключен и не може да се установи контакт. За шутините, аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов. Нашата мисия е шутовска емисия.